Браво, браво, дай. Знаеш какво, дай на заден и засили отдолу. И долу имаш равно. Долу имаш равно, бе, човек. Къде? Ето го на 1 метър след тия. Тук пак стръмно, бе. Добре, измести задницата, и сега оттам спокойно може да тръгнеш. Оттам би трябвало спокойно да тръгнеш, бе, човек. Дай. Малко трябваше. Камък. Къде има? Да, бе, има, ама. Чакай се. Не, трябва още 1-2 метра назад. Добре, пак излезе. Леле, аз се хлъзах на камък. Помага! Дай! Ох, че Тъсятите ми! Защо ги взех? И там камъка хлъзга много гадно. Ние това много добре го знаем. Да ми на другата страна как да го кача. Добре. Да скачи го от издата на дума. Това сега стои. Като го... Не се такова, пък ти искаш. От. Горе е весно спомня. Дай под тебе. Запали го, не? Ти кир, бе! Да, не трябваш да тихнеш леко, бе. Да му иба майката! Боже, така ми бе. Така ли? Да.
Защото аз мислех, че Каджийко може да се върви Ама... си по-задницата там. Камъка... А на нас що не ни каза и ни той да го направи?